Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Ани Сани и това е втори епизод от първи сезон на Spyro The Hero's Tale. Продължаваме откъдето бяхме стигнали. Този епизод ще бъде мъничко по-дълъг, около 8 минутки. Дано ви хареса епизода. Аз просто не знам по-друг, по-изчистен начин да снимам. Затова дано ви е интересно и да ме виждате добре. Аз се надявам на това. И продължават да дърдорят. По-малко игра, повече дърдорене, сами едно. Ще продължим. Ох, добре. Сега ще науча да летя. Можех само да скачам преди. И така. Дано ви хареса този епизод, ще бъде по-дълъг. Пропуснах тая, дето щеше да ми говори 2 часа. Защото сериозно я пропуснах. Говорих с нея, докато не снимах. То не беше голяма работа, ама поне... просто не искам да си говоря с нея, докато снимам, защото само хабя на време. Излишно. Да, ударим едно пипало и сега трябва да... Ето, виждате, когато ме удари някой, комарчето ми става синьо, като ме ударят още веднъж става зелено, ако ме ударят още веднъж се маха. Може да си набавите от пеперутки живот за вас и за комарчето ви. Сега ми е жълто, на златно де. Защото го нахраних с пеперутка от тази овца. Всяки лърд си има различни видове създания, които можеш да убиваш за пеперутки, но те не са големи. Овци, зайчета, малки ракчета, пустинник. Зависи от лърда. Аз тук съм на зелен лърд и затова. Ако тази игра ви е интересна, може да си изтеглите. Да ви кажа само, за да контролирате Spyro. Пак напомням, това драконче е Spyro. За да го контролирате, с хикса скача, като го натиснете още веднъж, скача двойно, ей така. Като го натиснете и натиснете кръга, се превърта. А като натискате само кръга, то върви малко по-бързо и може да чупите всякакви железни неща с него, но не може да чупите тези, които се чупят своя верки. Ето тези. Не можете да ги чупите. С квадрата се бълва огън. С триъгълника за сега още нищо не се прави. С L1 си имаш мерник. С R1 изстрелваш топки, които още не съм събрала и сега си хабя времето в приказки. Да, буквално. Окей. Трябва да събера едно яйце на дракон, за да може да ми отвори тая врата. Окей. Тук трябва да се скача много. Ай! Их! Божечко. Имаме още 4 минутки. И 55 секунди. То в началото на клипа ми показва на камерата колко минути имам да снимам. Дано. Или не. Да, показва ми. Добре, че ми показва, защото трябва да правя опити с играта. А после трябва да трия да почвам наново и голямо лелея въобще. И сега продължаваме. Ей, стигаре! Така. Стига! Дори тук не мога да се кача. Какво става?
Забиваме Хикса. Ари! Оф. Явно трябва да натискам долу Хикс. Крос де. И крос Хикс става. И стигнах до тук най-накрая. Ето сега ще се запознаете с лошия Бени. Здрасти, Бени. Чао, Бени. Добре, тук има пропаст. Ще зумна. О, тук има пропаст, буквално говоря. Дано ми стигне! Но! Дано ми стигне времето да изпълня поне тая задача, защото много кратки ги снимам. О, ти ми дойде. Окей. Сега ще се запознаете с един друг мой приятел, който се нарича Томи. Сега. Ето го, Томи, здрасти, как си? Добре съм аз, добре съм. А ти как си? Добре. За сега съм добре. Да не се тревожиш. Ето. Аз съм върхът. Ето вижте, с тези топки може да изстрелвате. Ей така. Така. Сега нещо излезе там. Някъде. Нещо там някъде. Добре, не ме интересува. Тук трябва да обира всичко. Защото трябва да после да имам... Много ме кефи звука, когато съборя някой съндък, казва се едно арабарече гърта. Трябва много скоро да спираме, хора. Съжалявам. Ще съм възможно най-бърза. Ето и ти ми дойде. Кръщавам ги с едно име. Ей, ще ми стигне времето. Ей! Специално си стрих някои игри, за да може да имам достатъчно място в CD картата. Петдесет 5 секунди. Имам много малко време. Така. Аре! Какво се смееш? Ти не си Томи. Ох, трябва да си купя нещо. И да, хора, скоро ще свършваме. Браво! И аз те обичам. Не те обичам. Много зле се държиш с мен. Добре. Сега. Тук. Трябва много скоро да спираме и съжалявам, хора. Следващия път ще продължим и чао. Следващия път, чао.